как да комбинираме така наречените фетбърнери. Или на чист български език, как да комбинираме горящите мазнини. Здравейте, приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. В днешно време на пазара на хранителни добавки не може да откриете голяма гама от така наречените горящи мазнини. Преди няколко години на пазара имаше доста повече фетбърнери, доста повече видове, доста по-голямо разнообразие, с доста по-мощно действие и така нататък и така нататък. А защо казвам това? Защото липсата на правилни и добре работещи фетбърнери е причината хората да започнат да комбинират няколко вида горящи мазнини, няколко вида фетбърнери, да ги комбинират и за да може да се получи желания ефект. Защо липсват от българския пазар качествените правилни фетбърнери? Аз имам теория, но причините са няколко. Но една от основните причини е, че така наречените вносители на хранителни добавки в стремежа си да съсипят конкурента си, започват да внасят неговата марка и подбиват цените до такава степен, че в един момент продават тази марка под себестоеността, на която са я купили, за да може другия човек да не може да я продава, да я няма. И поради тази причина изчезнаха много интересни неща от пазара в България и никога повече няма да се завърнат. Но това е съвсем друга тема за разговор, за която смятам да поговорим, между другото. Нека се върнем на нашата тема. На майката земя съществуват няколко вида горящи мазнини или фетбърнери, или потропни фетбърнери, които имат способността да вкарват мазнините в работа и човешкото същество да ги използва за енергия и изхабявайки голямо количество калории по време на тежка физическа работа, разбира се, това да бъде сметка на мазнините. Това са така наречените липотропни фетбърнери. Няма да казвам от какво са съставени липотропните фетбърнери, защото предполагам, че знаете. На второ място са така наречените термогенични фетбърнери. Това са вещества, които имат способността да повишат температурата на тялото и посредством повишена температура на тялото, нашето тяло да изхъби повече калории, дори и в покой. На трето място са така наречените диуретици, които в общи линии работят не лошо, особено ако са поставени в комбинация с горните два фетбърнера. Пак връщам темата за изчезналите продукти, изчезналите правилни фетбърнери. Все още можете да намерите на една или две марки такива правилни комбинации, в които има липотропни фактори, термогенични фактори и диуретици. Все още има, но и те ще изчезнат със сигурност. На последните две места мога да поставя така наречените въглехидратни блокери или по-народно карб блокери и блокатори на мазнините, пак по-народно фет блокери. Между другото, тези двете групи, които са последните две групи, се оказа, че не работят кой знае колко добре самостоятелно, даже въобще не работят добре самостоятелно и модата им бързо отшумя. В днешно време надали някой търси така наречените фетблокери и карблокери. Не съм чул поне от година, година и половина някой въобще да ме е задал въпрос за този тип вещества. Така, как може да направим комбинация от различните видове горящи мазнини и кои ще бъдат по-подходящи за спортисти и кои ще бъдат по-подходящи за хора, които не обичат да спортуват. Така,
Първо, за хората, които не обичат да спортуват, защото това е по-голяма част от обществото. За хората, които не обичат да спортуват или които не обичат да извършват физическа работа или въобще които не извършват никаква физическа работа, е добре да използват така наречените термогеници. Термогенните вещества повишават температурата на тялото и заради повишена температура на тялото нашата обмяна е по-бърза. Но по-бързата обмяна не е гаранция, че индивида ще гори мазнини. За целта към така наречения термогеничен фактор е добре да се прибави липотропен фактор, някакъв, за да може мазнините да бъдат вкарани в работа. И бързата обмяна все пак да е за сметка на някакво количество мазнини. Да речеме, към най-обикновен термогеничен фактор, кофеин, сида кордифолия, юхембе, той юхембето вече е забрано, няма да говорим за това, но сида кордифолия, камбоджанска тиква и така нататък, и така нататък, може да бъде прибавен най-известният терминатор на мазнините, най-известният липотропик L-карнитин. И тогава ефектът ще бъде не лош за, относно горението на мазнини за хората, които не обичат да извършват, не обичат да правят спорт. Но как се комбинират в общи линии веществата? Добре би било, ако фирмата производител, когато добре би било да прочетете опътването на термогеничния фетбърнър и към когато не спортувате и към всяка доза, към всеки сервинг сайз, към всяка доза, 2, 3, 5 или колко таблетки е обозначила фирмата производител, да прибавите половината от грамажа на термогеничния фактор да бъде липотропен фактор. В смисъл, когато сметнете колко е грамажа на общия грамаж на термогеничния фет бърнър, да речем ако е 2 грама общия сбор, да прибавите 1 грам L-карнитин. Половината на термогеничния фактор. Ако общия грамаж е 5 грама с всичките вещества, които създават този термогеничен ефект, 2 грама и половина трябва да ви бъде L-карнитин. И това на всяка доза. По принцип термогените се употребяват сутрин и след обед. С сутрешната доза взимате половината от грамажа L-карнитин или всякакъв друг липотропен фактор, всякакъв друг липотропен фет бърнър. Изчислявате грамажа на термогеничния фактор, делено на 2, вие грамажа на липотропния фактор. С утрешната доза, ако имате обедна доза, с обедната доза, ако имате следобедна доза, с следобедната доза. Така, за хората, които се занимават активно със спорта, предимно те употребяват предимно липотропни фактори, защото те създават сами по себе, създават много мощна термогенеза, когато спортуват. Но, все пак, ако употребявайки липотропен фактор не са доволни от своя фетбърнър, би било добре да прибавят и нещо термогенично по същия начин, само че наобратно. Една част липотропен фактор с половината термогеничен фактор. Ако липотропният фактор ви е 5 грама, дозата 2 грама и половина ви е общия сбор от целия термогеничен фактор. Но при спортуващите може да бъде направено друго. При спортуващите може цялата дневна доза да бъде погълната половин час преди спорт. Когато не спортуват, да разделят дневната доза липотропни и термогенични, които са 2:1, да я разделят сутрин и следобед, разбира се, винаги на празен стомах. Относно диуретиците, те винаги могат да бъдат прибавени в пълен обем, относно неспортуващите и спортуващите. В смисъл, ако фирмата производител е казал, че дневната доза примерно е 6 таблетки, защото в диуретиците обикновено дозите са такива, около 4-6 таблетки на ден, те могат да бъдат разделени 3 таблетки с сутрешната доза, както за спортуващи, така и за неспортуващи, и 3 таблетки с следобедната доза, както за спортуващи и неспортуващи.
за спортуващите, които употребяват дозата преди спорт, дозата фетбърна преди спорт, не е добре да вземат диуретика преди спорт. Причините са много, има много изследвания, така че по-добре човек да е хидратиран, когато ще извършва някаква тежка физическа работа, а не да ходи от туалетната постоянно да се дехидратира. Дано, всъщност това беше от мен, дано да съм бил ясен, дано да сте ме разбрали. Ако ли не, имате моят телефон на сайта на страниците на изгоримазнените.com, имате информация за мен, обаждайте ми се, мисля, че ще мога да ви дам още информация по въпроса. Това беше всичко от мен, благодаря ви, че бяхме заедно и да живее майка България!